Здравейте, любители на историята! Днес ще се потопим в тема, която е близка до сърцето на много българи – Денят на независимостта. Празнуван на 22 септември, този ден бележи ключов момент в историята на България. Но какво всъщност означава той за България днес? Нека първо се върнем към 1008 година. България вече е освободена от османско владичество през 1878 година, но все още не е напълно независима. Страната формално е под суверенитета на Османската империя. Това се променя, когато княз Фердинанд обявява независимостта на България в старата столица Велико Търново. Тази декларация не е просто формалност, тя е смело заявяване на суверенитет и самоопределение. Бързо напред към днешния ден и ще видите, че темите за независимост и национален суверенитет са по-актуални от всякога. Наскоро президентът Радев подчерта важността на защитата на българските интереси, вместо на сляпото следване на чужди директиви. Неговото послание отеква в мнозина, които усещат силна връзка с независимия дух на страната. В Велико Търново, самото място, където е подписан манифестът за независимост, тържествата са богати на традиции и национална гордост. Това е време българите да размишляват върху своята история и да почетат жертвите, направени от онези, които са се борили за свободата на нацията. Йордан Цонев, кметът на Стражица, припомни на съгражданите си за финансовия и политически напредък, постигнат от България след 1908 година. Но макар акцентът да е върху независимостта, това е и ден за размисъл върху по-широкия контекст. Конфликтите в други части на света, като неотдавнашната ескалация между Израел и Хизбула, ни напомнят защо суверенитетът и мирът са толкова важни. И така, какво означава днес българската независимост? Това е нещо повече от просто исторически крайъгълен камък. Това е живо наследство, което продължава да формира политиката и идентичността на нацията. Това е напомняне, че независимостта трябва да бъде защитавана и ценена, особено в свят, където геополитическото напрежение е постоянно присъстващо. Накратко, Денят на независимостта на България е празник на свободата, суверенитета и националната гордост. Това е ден, в който да си спомним за миналото, да почетем настоящето и да погледнем напред към бъдеще, в което България продължава да стои високо на международната сцена. Благодарим ви, че гледахте, и ако ви е харесало това потапяне в българската история, не забравяйте да харесате и да се абонирате за още завладяващи прозрения. До следващия път!